Помня, поредна загуба, продължавате ли да играете за удоволствие? Разбира се, този матч първото по време изключително зле се получи нашата игра. Второто по време се опитахме по-ведро. Да си я подаваме. И нещата горе-долу се получиха. 6 на 3, горе-долу добър резултат за нашите възможности. За пореден матч ужасяващо първо по време, много добро, даже отлично второ. Какво ви прича почнете още от началото? Много стъписано започваме срещите, но се вижда, че второто по време излизаме малко по-амбицирани. Да покажем на противниците, че и ние умеем да играем. С играта от второто по време има ли надежда скоро да стигнете до първа победа? Ами очакваме и да се върнат момчетата, които са с контузии, и да помогнат на отбора. Тоест да очакваме вече един по-силен надзор. Ами дано! Ще се опитаме да показваме по-добри резултати. С